купи ми iPad. Скъпи, отивам в уния мъл. Наглежда децата и ако са послушни ги заведи в Луна парк. Добре, скъпа. Сега е момента. Ако изчисленията са ми точни, Халеевата комета ще мине през Луната точно днес. Ей го, батута! Имаме нарушител в сектор Ю. Малко ми остава. Не го оставяйте да стигне до светия батут! Ще ни се изплъсне! Бай-бай, лунатици! Замъкнете до земята!